Несле България за мен е семейство, среда, в която се развиваш и където имаш гласност. Обожавам работата си, не просто я харесвам. Това е едно от нещата, които ме задържат тук като млад кадър, млад служител в тази компания. Това, че съм оценена, това, че имам чуваемост и това, че всеки ден имам цели, които да гоня. Това е много важно. Днес е такава компания, която предоставя на служителите си както време за работа, така и много добре се успява да балансира живот и работа. Със сигурност има време и след работа, и за личен живот, за забавление, за всичко останало.